което учим в училище. Особено много се впечатлих от базните, с които се запознахме по литература. Този Езоп е бил умна глава. Слушайте. Жабата лекар и лисицата. В някакво блато живеела жаба, която един ден така силно се развикала, че да я чуят всички. Аз съм лекар, голям лекар, знам хиляди болести за хиляди лекари. Чула една лисица и попитала: жабо, ти си куца, не си се излекувала. Като не може да излекуваш себе си, как ще излекуваш другите? Басията показва, че не може да бъде учител на другите, този, който сам е наук. Да, знанието е богатство. То е като плод, който трябва да отглежда с цял живот, с постоянство, с много труд и желание, за да го направиш по-сладък. Но сега е време за почивка, за игри, за отдих и туризъм. И никакво учене, никакви домашни и контролни. През ваканцията ученето забранено! Прощавай, класна стая, прощавай, весело звънче. От днес светая утринятна, за всички отпуск припече. Зарадвани и нетърпеливи потегляме в този час, да по-големи, по-щастливи, на есен да се върнем в клас. Свърши се тази година за раздяла